It's a great pleasure to see all of you today, especially my special friends here, the Minister for the European Presidency and the Mayor of Sofia. And it's not the first time we are here together, it's the second time, because 6 months ago you planted, together with my predecessor, these beautiful flowers, Dutch tulips, as a symbol of our friendship. Therefore, I'm so pleased to be here today with all of you to unveil the symbol of our ever-growing friendship. And so far, I must say, the Bulgarian presidency, for which these flowers are the symbol, is progressing excellently. Everybody who comes here, all the ministers, parliamentarians, delegations, are impressed, both with the organization and with the beautiful city, and with the beautiful gardens, which are now in the city growing very fast. The Netherlands has been very much involved with the presidency because we were honored to be able to train some officials and to assist. And therefore it was such a pleasure to have these 38,000 tulip bulbs in these beautiful gardens planted by a very famous garden architect, who is also the architect of our biggest tulip garden in the world, the Keukenhof. Maybe some of you have already visited this tourist attraction. So therefore, I would like to say thank you to Liliana for an excellent presidency. Thank you to the mayor for excellent host for us here as hosts of the presidency. And I would like to express my sincere interest in continuing the ever closer relation, our friendship between our two countries in the family of Europe. Can we now together unveil this orange symbolic color, please? If you stand in the middle, okay, I will pick this, okay. You will pick this, and okay. Then we will... Thank you. So this is it. United we grow. That is the slogan. United we grow and we stand strong. United we stand strong and we grow. Great. Thank you very much. So thank you so much. Thank you very much for making this possible. Благодаря и аз. Искам да изразя своята благодарност на посолството на Холандия, специално на посланника и на госпожа Фандъкова, с която преди 6 месеца посадихме заедно тези прекрасни лалета, тези прекрасни цветя. Растем заедно, пораснахме заедно тук, в тази прекрасна градина на председателството. Един важен символ. Символа на Холандия, дарението на тези цветя от Холандия за символа на българското председателство, за нашето лого, което беше изобразено по този прекрасен начин, унагледено в цветя. Цветята са венеца, който символизира, надявам се, успеха, успешното председателство. До тук 3 месеца то беше премина по един добър, по един успешен начин, в който колегите работиха, постигнаха много в нелесни дебати и разговори и преговори, които преминаха. Пред нас стоят още 3 месеца предизвикателства. Надявам се и те да минат в духа на това партньорство, което имахме. Холандия е един великолепен партньор и приятел, на който ние много разчитаме. Холандия е един пример за нас, за една от държавите, с които винаги са смятани за държавите, успешни председатели. 12 пъти председателстваща съвета на Европейския съюз. Благодаря на Холандия, защото холандското правителство проведе обучение на нашите служители. Като част от подготовката на председателството, подкрепеше ни и продължава да ни подкрепя. Важен партньор е във взимането на решения и постигането на консенсус, и когато се налага в нелеките решения, които стоят пред нас, така че ще разчитаме на тяхната подкрепа и за напред, защото предстоят наистина важни и важни решения в следващите месеци, така че още веднъж благодаря. Растем заедно, за да сме по-силни заедно. Такова каквото и мотото на българското председателство. Благодаря.
Позволете ми аз да благодаря на министър Павлова и на посланика на Холандия за това, че избраха това място, това знаково място за нашия град, възстановения парк на НДК, за да покажем възможностите на София. Вече сме в най-красивия сезон за нашия град, когато градът ни показва цялата си прелест на зелен и цветен град. Софианци вече свикнаха през последните години с цветните решения в града, които стават все повече и все по-разнообразни. Благодарение на специалистите от Холандия, на много известния ландшафтен архитект, който беше тук, заедно с моите колеги, се погрижиха логото на българското председателство да цъфне, да разцъфти тази пролет и да зарадва не само гостите на София и участващите в форумите, но и всички софианци, които се разхождат в парка на НДК. Благодаря много за партньорството. С Амстердам имаме чудесно партньорство и ще разчитаме и в бъдеще на това нашите специалисти да получават най-добрата помощ. Аз искам да благодаря специално на колегите ми от Зелена система и паркове и градини, защото освен това великолепно решение, което имаме благодарение на посолството на Холандия и на Министерството на българското председателство, ние имаме и нови фигури, които ще зарадват гостите на София и софианци по целия път от летището до Бояна. Нови цветни решения имаме на самото летище, на входа на София, така че всички, които идват да видят символа на София, цветята, цветните решения. Тук сте видяли новото цветно решение буквално на булевард Черни връх и булевард Евлогия Христо Георгиеви, както и на детелината на булевард България около връзния път, където имаме около 250 000 лалета. Изобщо София може би един от малките градове, от малкото столици европейски, които имат толкова много цветя, не само в парковете, но и по улиците и булевардите, и особено които имат възможността да покажат на гражданите си холандските лалета. Ние може би имаме повече холандски лалета на пролет, отколкото в самия Амстердам в града. Разбира се, нямам предвид тази великолепна градина, която посланика спомена, която разбира се е символа на холандското лале. Така че още веднъж благодаря. Разчитам на партньорството на холандското посолство. Пожелавам много успех в следващите 3 месеца на министър Павлова и българското председателство, защото успеха на българското председателство, успех за цялата ни страна и разбира се успех за нашия град като домакин на българското председателство.